дошли на последното ни предаване за този телевизионен сезон. Всеки ден ви обещаваме много настроение. Този път, това, че освен аз и скъпите ми колеги, за това настроение ще се погрижи и бармана Димитър Петровски. Здравей, добре дошъл! Благодаря за поканата. Добре заварили. На мен ми е много хубаво, че си тук точно ти, защото първо за мен си, и не само за мен, от големите имена в тази култура, барманството у нас. И съм приготвил за теб един готин студен чай, който е направен така, за да те подкрепи и освежи най-вече. Я кажи какво има, безалкохолни коктейли ще ни приготвиш, поне за да не вдигнем пък съвсем градуса на настроението от рано сутрин. После ще обсъдим, но това, което съм приготвил е една запарка на горски плодове с хибискус, леко еритритово по смисъла на диетите, защото споменахте чудесно, преди малко диети, така, за да нямаме така, и освежавам с градинското ми индрише. Жестоко. Искате ли вие? Да, да, само да гледаме. Добре, след малко ще им направиш. Айде, на тях по един. Да. След малко. Сега идвам при вас. Сядаме. Много, много интересни срещи имаме в днешния ден, скъпи зрители. Веднага ви казвам за една. Владо Николов идва, за да ни говори за неразгадани загадки по света, неразгадани през годините. Чували ли сте, например, за тръбите Байгонг? Не. В Китай се намират, да. Много особено нещо, дори не знам как да го обясня. Владо, се надявам да обясни малко повече, въпреки че какво да обяснявам, като никой не е разгадал тая загадка. Едни тръби, някои са малки, колкото кибритени клечки, други са с огромен диаметър, стотици метри. Разположени са на различни места, във вътрешността, дълбоко в планина в Китай, на повърхността. Оказва се обаче, че тази сплав, от която са направени, има материал, който е неизвестен за Земята материал. Няма го, не съществува никъде. И никой няма обяснение за какво биха могли да са служили тези тръби. Огромно нещо, навсякъде разпръснати. Но след малко за това, може, и както и за още много любопитни алармират неща. Да алармират за нещо. Сирени, тръби. Къде го измисли това? В недрата на планина, примерно, никой не знае докъде и колко дълбоко се слизат. Какво ли алармират? Това да не са Томпетите на японските стени, които са сринали. В Китай е много странно нещо. В хвърчащите хора също много интересни срещи. Джон Бон Джови, този прекрасен музикант. Освен сценичните музикански изяви, има и много други на полето на благотворителността. Така че и за това ще си говорим. И една жена много интересна. Аз вчера ти казах в кухнята, Роми, за глюкозата. Наричате богинята на глюкозата. Ето е Джеси Инчалеспе. Много интересни неща, много полезни съвети, които могат да ползват всички нас и да ни помагат за това да не трупаме килограми. Много интересно. Аз се възхищавам ти се наистина как си запомнила името и нещо. Аз се възхищавам и като човек с голяма обща култура, малко ми е странно, че не знаеш, че кралицата каквато... Ето сега правиш голяма грешка. Една кралица, кой трябва да опита първо питието на кралицата? Придворните шутове... Някой придворния, нека аз да ти го назвам. Да вие дали не отровно. Аз съм си поканила такъв бармен, ще ми опитвате вие питието. Да, няма да говорите големи штурки. Айде ти си отпи, а пък аз само да кажа на нашите зрители, че няма да ги занимаваме само с китайци и американци, ами ще им покажем някои от нашите любими творци. Един човек, който прави наистина магии с изкуството си, на сцената имам предвид, и то като актьор. Нищо, че прави и фокуси. За Ненчо говоря, Ненчо Илчев. Ето го, прекрасника. И той е от кутилото на Стефан Данилов. Много сме, казах ви, ние сме на всеки планет. Вие сте мафия. Абсолютно. Да, бе, толкова готини хора, да. Фантастичен. Още повече засилваш това желание за плаш море. И както каза ти, последен епизод. И вече сме на крачка от нашата лятна почивка. И за какво мечтаем, освен за коктейли и за добре сложени тела, които да опънем на плажа в страхотен Бански. Но за това много хора като мен са се сетили в последния момент. Марш! Айде, последния ефир няма да се гоня, да. Но и, за съжаление, така предприемат някои драстични мерки, като страхотен глас, стрес за организма и тези медикаменти, за които сме говорили, като Оземпик и други, които инхибират, нали, процесите на надаване на тегло. Но какво искам да алармирам? Именно това, защото съм сигурна, че повечето са амбицирали да се вкарат във форма. Лекарите споменаха, че има много странични ефекти от използването на Оземпик. Скоро Криси ни обясняваше за Оземпик лицето, нали, какви са последствията по кожата. Но това, което мен също така ме стресира и искам да го споделя, че
има вероятност да се получи стомашна парализа, защото много хора, които са употребявали този медикамент, казват, че след време дори, което още по-интересно, не е непосредствено след употребата, започнали да изпитват дискомфорт в стомаха, да повръщат и наистина се е стигнало до диагноза стомашна парализа, което се дължи може би на в озен пика има едно лекарство семаглутид, който всъщност действа като естествен хормон и забавя разграждането на храна, нали, по-малко, по-бавното освояване, за да може човек да се чувства сит и да не желая да се храни. Но това си има своите странични ефекти, така че не всичко да е на всяка цена. Да, идва лято, но трябва човек и да се съобразява. А с рецепта, какво ли, с рецепта ли се взема това лекарство? Няма диабет, от как ще го взема? Трябва да е с рецепта. Това е като цяло търсено нещо. Да, ще ви бележите. Но аз искам да ви кажа, че истерията по този медикамент и такъв тип други медикаменти е наистина гигантска. Аз съм убедена, че абсолютно всеки от вас познава страшно много хора, които ги употребяват. Да. Те наистина са лекарства, които помагат на диабетно болни или в преддиабетно състояние. Но аз си мисля друго. Всички тези хора, които ги употребяват, аз имам много познати и това са изключително интелигентни и умни хора, които нямат диабет, но които вземат тези лекарства. Да, при много от тях има ефект. Има видимо голямо отслабване. Но те знаят за всички тези опасности, всички тези странични ефекти, за които говори Ром. И въпреки това, тъй като човек е отговорен главно за своето здраве, те са склонни да подложат здравето си на риск, само и само да изглеждат добре. Тоест визията и начинът, по който изглеждаме, вече се е превърнал в култ. И това дори те кара да рискуваш много сериозни здравословни проблеми, които могат да възникнат. Да, защото не искат да положат малко усилия, да изглеждат добре, по естествения начин. В смисъл по-нормалния и по-здравословния начин. Най-лошото е според мен, че да, може да има някакъв моментен веднага ефект и ти като доволен клиент, пациент, отиваш и го споделяш на някой приятел. О, супер, отслабнах. А тези пациенти, за които ви говорих, това са хора, които са употребявали Оземпик 2018 и чак сега получават вече тези симптоми. Тоест, това е нещо, което не знаете как в времето ще ви се отрази. Това, че в момента ми е окей, не означава, че за напред ще. Това са инжекции. А проблемът е, че тъй като мнозина и повечето го взимат за точно за отслабващ ефект, истинските болни хора от диабет няма това лекарство, това лекарство е дефицит. Абе, някой може да се открие. Някой, извинявай, Криси, някои публични личности, които може би и ти имаше предвид, се видя, че както отслабнаха бързо, после си върнаха същите килограми, та и малко повече. Не знам. При много хора все още не са върнали. Като човек, който няма притеснение за килограмите. Тя има три деца. Тя спреди. Какво има в нейния коктейл, Митко? Това е нещо, което ще представя след малко. Една фантастична праскова в комбинация с неалкохолно пенливо вино. Така познатото брънч Белини, точно така, само че в телевизионен вариант. Да, без вино. Роми, как чудесен, не толкова е свеж, аз се пренасям на плажа, вие си говорите. Добре, ти се пренаси, имаш още работа да свършиш. Добре, айде ти се пренеси за малко на плажа, даваме ти малко почивка. И като се пренасяш на плажа, там внимай да не завъртиш някой летен флирт. Не само заради Дарко, ами и заради други работи. Сега ще ви кажа какви работи. Знаете, сега е летния сезон, хората се отдават на коктейли, после се отдават на бурни страсти. Ако ги няма бурните страсти на плажа, почват да си чатат. Е, така се е случило с един приятел Винс в Щатите. И сега тук ще го поговоря малко за човека, който Криси много обича, типа не мога да ги направя ненавиждаш. Да, нашия приятел. Вашия приятел, белоградчишкия бек Илян Мъск. Него само индиректно ще го споменем. Какво се случва? Винс започва да си чати в там, оттатък океана, бе. Много били популярни тия платформи за запознанства. Много си пишат. Тук не са чак толкова. Тук си го ползват Facebook и Instagram за запознанства. Но там си има такива специални платформи, където хората си пишат с най-различни предложения. И сега, за да не казваме, че те са секс предложения, казваме, че са такива за среща, за вечеря, за така. И Винс пише на една прекрасница, която той си е харесал, че иска да я покани да излязат. И пита, как ще ти е удобно да мина да те взема или сама ще се дойдеш на мястото на срещата, ако нали, изпитваш неудобство. Ще си вземем по един сладолет и ще се разхождаме, ако си по някакъв начин изморена. И сега, 26-годишната дама започва да му отговаря. Край, няма да идвам никъде, ти ще искаш да ядеме сладолет, това е много детинско и така нататък. И отрязва го. Сега, обаче, как сме стигнали ние до тази информация? Как?
Еми, ето така. Това е проблема, за който искам да ви говоря. Чатовете все по така тренди на модерно става личните чатове, кореспонденции да се пляскат в платформата на Илянчо Мъск. Кой ги пяска? Ми хората. Ето тая жена, например, е решила да го злепостави човека. Скриншот и започва, скриншотва го и го качва като снимка за как били некадърни мъжете да почват да флиртуват, как не можели да правят свалки и така нататък. И все по-голяма вълна от такива скриншотове започва да се появяват в неговата платформа за чороликане, Twitter, и хората започват изключително много да внимават. Така че наистина, хора, внимавайте какво си пишете по чатовете, да не се изплескате някъде. Те така много семейства се разбиха. Сега отделен морален въпрос е дали са справо или не, но Адам Левин, жените, на които беше писал, си споделиха скриншотове от чата. На Джона Хил, бившата приятелка, също го злепостави. Това е нещо изключително лично, което се случва между двама души и дори да са намесени обиди. Аз, примерно, дълго време си пазих скриншот от една много голяма обида, която получих от един човек. И чисто защото не знаех дали няма да се наложи един ден в публичното пространство, аз да се защитя и да бъда упрекнат, затова си го пазих. Когато видях, че ние вече се регулирахме и си оправим отношенията, го изтрих. Но според мен трябва да се направи такава опция, както е със снимка. Когато пращаш на някого снимка в Instagram, примерно гола снимка, пращаш на мъж, когато флиртуваш, няма нищо лошо. Той, ако е скриншотне, ти ще разбереш. Обаче, ако му напишеш каквото и да било, той го скриншотне, ти никога няма да разбереш. Ще разбереш, Жори, появява се едно черно кръгче в целия ви чат, когато се скриншотне снимка. Сериозно? Не, аз си мисля за нещо друго. Що не знаем ние? Прати ми гола снимка и ще ти покажа. Само да добавя, извинявай, Жоренце, ама понеже за това нещо трябва да има някакъв контрол. И когато някой не е окей с това да се качва негова снимка, да докладва там на администраторите и да му го свалят. Защо трябва да обвинявате администратори и Мъск? Това е проблем на самите хора. Внимавайте какво пишете и какво общувате. Сега Мъск ще ви контролира на вас интимните отношения. Какво си писал, какво си получил. Извинявай много, ама това е много нечестно. Ти се разгорещи, аз няма да позволя ти да се разхождаш, да взимаш коктейл, ще го донеса лично. Значи, да, затова ще му благодаря. Обаче той отправя неприлични предложения, после Мъск виновен, че може да някой... Не е виновен Мъск, затова съм сега. Мъск не е виновен. Чакай да чуем какво има в твоя коктейл. Какво имаме в този коктейл? Има комплексност от аромати. Добавил съм една тайна съставка, няма да я кажа, но основата е твоя студен чай от преди малко, за да може и уважаемата, за който е насочен коктейла. Да. Изключително благодаря. Ще пия коктейл с тайна съставка. Така, това са етерични цитрусови масла, трябва над нея така да малко да пръснеш. О, не. Малко бергамот. Чакай сега, преди да се сервира, каза съкровище. Ама трябваше Митко да дойде, той знае как да го направи. Ти ще пръскаш тука с това нещо. Не, то трябва само малко във въздух. Добре, ти пръскай, аз ще разсея. За да може да има мултисензори. Пренесох се в някакви други светове. Прости ли ме, че обидих Илян Мъск? Абсолютно, защото си му приятел и аз това ще изненадам. Великолепно е това, много.